Здрасти, хора! Вие сте в моя канал Нерминка и това не е стаята, просто ми е бюрото тук, пиеме фудо. Как се казваше пак? Лакун. Лакун. И това е мой ястол. Понекога идва на чичето ми госпожата, това е стол. И аз не знам защо госпожата ми седи тама, ама аз винаги трябва да седа тама. Тя трябва да седи тук. Ама един път тя седнала тама. И аз след това се ядосах и седнах тук. И вече седа завинаги тук. И вече не обичам тук. Тама искам много да си седа. Тук не обичам. Добре, хора. Просто в бумбото ми не знам къде го загуби моя брочичет. Да. Наистина не знам, сега да търсим, елате с мен. Тук ли? Не. Тук? Ята ли е тук? Не, няма го. Тук? Няма го. Ако не знаете, че е розово лабуб, няма го. Да не е вътре в коритото? Не. Не. Тамо? Не. Е тук? Не. О, намерих го! Баба, мерсета много хора. Моля се, абонирайте се и дайте един палец нагоре. И се абонирайте за канал Нерминка. Чао, чао, хора! Чао, Нерминка! Чао! Чао!